Здравейте, казвам се Симона Димитрова и може би повечето от вас ме познават от това, че преди 1 година спечелих титлата Мис национален отбор по баскетбол. Нека да аплодираме Мис национален отбор баскетбол! Мис национален отбор го снимахме може би около месец. Беше много... Аз не мислех, че е толкова изтощително това да снимаш по цял ден. Ставахме 5-6 часа сутринта. Будиха ни с някакви петли, свирки. Виж какво имаш на кревата. Не, няма да го вира ужасно, честно. Колко часа? Патенца, кокошки, бързо навънка. 10 минутки. Знаете ли какво е 10 минутки? Снимаш нещо, повтаряш, кажи го пак. Трябваше да го кажем със същата емоция. То вече съвсем различно, примерно изморен си. Трябваше да танцуваме самба. Всеки божи ден по 4 часа сме репетирали с Раул Торес, се казваше. И с него не се разбираме и той не знае български, не разбира и си говори на някакви езици различни, каквото знае. Беше просто кошмар. И всичките бяхме такива дървета, че тези танци просто ни се сипаха. Но пък след това толкова сме се смяли за всичките тези неща и толкова спомени имаме. Момичетата понаучиха самба, колкото и Раул български, и след малко им предстои кръшно състезание. Най-забавно беше, може би, вечерите, в които излизаме 20 момичета и отиваме някъде, сядаме, хората ни гледат странно и се чудат каква е тая компания. Други от вас пък може би ме познават от това, че преди 1 месец станах последния оцелял. Това беше нещо като български сървайвър, в който участвахме 14 човека. Беше изключително интересно, изключително забавно. Какво друго да ви кажа за мен? Работя в фитнес с жени, които тренирам аз по цял ден. И след това имам нужда да тренирам за себе си, да направя нещо за себе си. Ходя на лека атлетика. Това е моята най-голяма страст и любов. След тренировка се чувствам абсолютно тонизирана, жива. Чувствам се себе си, чувствам се спокойна. Не тренирам по задължение, не тренирам за да изглеждам добре, не тренирам за да хода на плаж, да ми стои добре банския. Тренирам само защото обичам, защото искам, тренирам когато искам и го правя абсолютно от удоволствие. Искам хората за това да тренират, защото обичат да го правят. Не трябва някой да тренира, защото е задължително, защото така е модерно, защото така е здравословно. Тренирайте със сърцето си и обичайте това, което правите. Освен леката атлетика, ходя и на едни кондиционни тренировки, при които идва едно момченце с церебрална парализа. Той тренира с нас, радва се, прави всичко с нас, естествено, доста по-трудно, но го прави, успява. Има упражнения, които не можеше да прави, вече ги прави. Да тренираш с Ивко е най-мотивиращото нещо. Тогава няма как да кажеш не мога повече, изморих се. Ти виждаш това момченце как се бори с някакъв блясък в очите си, с някакво пълно щастие, че може да направи нещо и как със всяка година той се подобрява все повече. И наистина дори докторите се изумяват спорта какво направи с него. Освен спорт, обичам да ходя на кино. Много често го правя, може би 2 пъти в седмицата ходя на кино. Последният филм, който гледах, беше снощи. Професия стриптизьор, втората част. Бяхме 5 момичета, приятелки. Киното беше пълно само с жени. Това беше абсолютно уникален филм. Много ми хареса. Всичките после излизаме, бяхме ни превъзбудени. Много хубав филм. Препоръчвам го. Много ми хареса сериала Връзки. И много ме яд, че свърши толкова бързо. Аз всеки ден бързах да се прибера вкъщи да го гледам. Хората ме карат да излизам. Аз не, след филма бързах да се прибера и сега чакаме втори сезон. Ама моля ви се, направете втори сезон и нека почне по-скоро, защото хората чакаме. Спортувайте, правете това, което обичате и се радвайте на живота, защото спорта е здраве. Чао!